Вече няма да използвате обикновени средла за пробиване и монтаж. Ако плочките се щупят, монтажната индустрия няма да може да оцелее. Днешните работници използват това 4-странно ексцентрично средло от волфрамова стомана с зъбени канали. Спираловидният дизайн на главата, супер мощност, точно позициониране и бързо пробиване. Независимо дали става въпрос за твърд стоманобетон, стъкло или крехки плочки, можете лесно да пробиете дупки за 30 секунди, тъй като съчетава предимствата на всички средла, като ексцентричните средла и обикновените кръстосани средла. Скоростта на пробиване се увеличава няколко пъти. Индексът на издръжливост се увеличава с 100% и е лесно да се пробиват дупки в различни неща без добавяне на вода. Скоростта на пробиване е бърза, удароустойчивостта е силна, а пробитите дупки са кръгли и стандартни. Други средла отнемат няколко минути, за да пробият дупка, но с него може да се направи за 10 секунди. Използвайте го по време на строителни или декоративни работи и ефективността ще се удвои. Сега цената е ниска, а съотношението цена-качество е изключително високо. Направете вашите нужди от пробиване и монтаж много прости. Майсторите, които често пробиват дупки, трябва да го опитат.